Здравейте! Казвам се Григор Йолов и се занимавам с интернет маркетинг от 5 години. Опитът ми е придобит в няколко фирми в различни сфери на интернет пространството. А това е моят партньор Вили Кранджилска. Тя е бакалавър по маркетинг, изписва блога за бизнес и маркетинг Бизнес насока в България. В момента двамата развиваме тепърва прохождаща фирма в областта на интернет маркетинга. Въпреки младостта си, ние имаме амбицията да станем лидери в областта си в България. Основната ни дейност е SEO, Search Engine Optimization. Какво е всъщност SEO? SEO е система от знания и методи, които комбинират интернет технологиите и маркетинга. Крайният продукт е максимално добро позициониране на даден интернет бизнес във водещи търсачки като Google и оттам постоянен приток на нови клиенти за дадения бизнес. Ето защо в последните години в България все повече се говори за SEO специалистите. Това, което е важно за нас на този етап, е контакта с потенциални клиенти. Ето защо вашите контакти са наистина важни за нас. Има основно 3 причини да ни свържете с тях. Първата е, че контактите ви ще бъдат наистина щастливи и ще оценят това, че ги свързвате с добри специалисти в област, в която все още няма утвърдени такива в България. На второ място, за всеки контакт, който ни препоръчате, ще вложим 1 час труд за SEO оптимизация на ваш или избран от вас интернет проект, а за всяка сделка ще получите 10% от нейната стойност или 25% от стойността и под формата на труд по избран от вас проект. На трето, но не и по значение място, ще помогнете на двама млади българи да сбъднат високотехнологичната си мечта не някъде другаде, а тук в България. Благодаря ви и хубави дни от нас!